А, не знам, просто човека стоеше отвънка, каза, че е затворен. Нямам представа. Всеки ден почти пазарувам тук. Това ще да ви питам дали е долната ви. Да. Притеснява ли ви този факт, че е имал човек, който... Ми то рано или късно всички ще се срещнем с това, или поне много голяма част от нас, така че нищо не мога да направим, освен да си вземаме нормалните мерки. Маски, хигиена добра и това е. И социална дистанция. Работят? Да.